Здравейте, уважаеми зрители, започва част по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. В това предаване ще се върнем към епопеята в Добруджа, по-скоро към една нейна част, Добричката епопея, освобождението на Добрич от румънското владичество, което съвсем спокойно може да бъде наречено и робство, съпътствано от масови зверства на изтеглящия се румънски окупатор. Една много тежка тема, която обаче трябва да се припомня. Ние през септември, когато беше така по-точната годишнина от събитията, 105 години се навършиха тази есен от тези събития, пуснахме на запис едно предаване с непрежалимия Красимир Розунов или поручика, който така в една по-емоционална и литературна форма разказа тези събития. Сега ще се върнем обаче към самата историческа канава на събитията с нашия гост. Вие вероятно се досещате кой е наш гост. Това, разбира се, Радослав Симеонов. Добър вечер. Добър вечер, господин Павлов. Главен експерт военни паметници в Министерството на отбраната, дългогодишен уредник в регионалния исторически музей в Добрич и на практика най-добрия познавач на Първата световна война, изобщо на добруджанското наследство. Радослав има много статии, извинявам се, че така говоря, но тъй като е бил наш възпитаник, нали, наш възпитаник е, не е бил, нали, на Великотърновския университет, познаваме се от много години. Така че Радослав Симеонов е от тези хора, които най-така активно поддържат темата за Добруджа през вековете, защото покрай Македония не бива да забравяме нито Добруджа, нито двете Траки, Беломорска и Одринска, нито по Моравието. Тази вечер ще говорим на тема Добруджа. И искам да благодаря в аванс на колегата Симеонов за този току-що излязъл вестник, посветен на 105 годишнината на освобождението на Добруджа през 1916 година. Вие го направихте с директора на Тутраканския музей. Да, това е издание на историческите музеи в град Добрич и Тутракан, посветено на 105 годишнината от освобождението на Добруджа. С господин Бойчев, нали така сте, бяхте в основата на тези... Да, и други колеги и са други работили. Колеги, аз не искам да, никога да... Ами, да се насочим към самата тема, която е доста обемна, но всъщност, като казах за Красимир Розунов, нека да покажа тази негова първа част на история на епопеята на Добруджа, както я нарече на времето Красимир Розунов. Втора част, за съжаление, така и не излезе. Разбирам, че имате идеи, нали, да допълните неща, които Розунов събра още материал, но той не е напълно завършен. Да може да добие един завършен вид... този негов проектиран втори том от епопеята да, на Добруджа. Да се върне в още по-сериозен вид тази тема. Това ще бъде наистина един поклон към неговата памет и към това, което той наистина успя да направи. Много не липсва. Така на е, на всички нас. Не липсва. Да, така е. Така е. Това на времето, вие сте един от авторите, една библиография. Всъщност тази книга, аз се показвам не случайно, ами тя на практика отвори новата историография за темата, тъй като не бива да забравяме, че темата Добруджа беше дълги години потискана, за да не съда съди братска Румъния. Нали? Точно така. И не само тя. И не само тя. И да не говорим за руското участие, руската агресия. Така, да се насочим към сега, към самата тема. А вашите думи, господин Павлов, така ме подсещат да кажа нещо, което наистина е важно и трябва да бъде разбрано. Че ако съвременниците, всички тези наши така българи, които са преживяли Добричката епопея, по някакъв начин са се докоснали до нея, сигурен съм, че това е било за тях преживяване за цял живот. Онази емоция, която носи тази битка, онзи героизъм, това, което може би на много малко места го имало в нашата история, това, което се случва край Добрич. Но в същото време аз се учудвам на този механизъм, който е бил наложен след 9 септември. Оная система, която е успяла да заличи тотално спомена за тази велика битка. Защото се оказва, колкото и парадоксално да звучи, че интерес от потулването на събитията при Добрич са имали не само чуждите, но и самите наши български управници. Водени от, да го кажем, не чисто идеологически, конюнктурни, политически съображения, да не дразним съседите, които се оказаха доста докачливи на тази тема. Също така, може би, не знам, малко хора знаят защо Добрич е бил наречен Толбухин през 1949 година. Защото това е трябвало да заличи спомена за боевете при Добрич. Прощайте, че ви прекъсвам, но той е имало идея да бъде, дори генерал Тошево да бъде. Защо, казва нашия град, трябва да носи името на един фашистски генерал? Нали? Добре, че някой все пак е имало, що годе грамотен, който е не са посмели, господин Павлов, управляващи. Толкова е бил силен спомена за тези събития, защото цяла Добруджа е осеяна с имена на полкове и на герои.
И те не са имали, така как да кажа, смелостта да пристъпят към преименуването на тези неща. Макар че имало идея. Генерал Тошева имало идея да бъде прекръстена на Житомир. На побратимение съветския град. Точно така, град, да. Но в крайна сметка разума наделява. Дори през 1971 година там беше издигнат и паметник на генерал Тошев. Да, да, да. Но някакси, когато се говореше за Първата световна война, акцента отиваше преди всичко, ако въобще все пак се говореше, акцента отиваше преди всичко към Тутраканската епопея, поради простата причина, че в Тутракан ние се биеме, при Тутракан ние се биеме само срещу румънци. Само срещу румънци. Да покажа само за секунда мемуарите на Стефан Тошев. Един блестящ военачалник и блестящо перо. Все пак той е син на една от нашите най-велики възбужденски учителки, дъскарици, нали, Анастасия Тошева. Така че хубаво е, че тази книга вече преиздадена, нали, вече се, да, има. Изключително издание. През 1921 година я пише генерал Тошев. Това е една своеобразна енциклопедия на бойните действия в Добруджа, без която не може нито един уважаващ себе си изследовател да говори за това какво се случва в Добруджа през есента на 16-та година. Добричката епопея, така още веднъж искам да наблегна, е събитие, което наистина дълбоко е отразено в топонимията. Топонимията в Добруджа е изцяло свързана с тези боеве. Има селища, които носят имена на полкове. Бдинци, врачанци, търновци, приморци, търновци е къде и Тутракан. Да, да. Става въпрос, ако погледнем, нали, за Добричката епопея. Да. Отделно има селища, които носят имена на герои, като започнем генерал Тошев, генерал Кантарджиев, полковник Савов и така нататък, нали, полковник Минков. Има и на поручици. Поручик, да. Всички знаят за поручик Чунчев, макар че поручик Чунчев загива в боевете, да, в Северна Добруджа, да, но той е погребан във военното гробище в Добрич. Така че Добричката епопея има и още една много характерна черта, която, ако позволите да я кажа, докато при Тутракан нашите войски са в ролята на нападащ, то много странно е, ние не можем да го разберем, защо се случва така, че при Добрич ние трябва да водим отбранителни боеве. Това е, може би, единствената страница от нашата успешна настъпателна кампания в Добруджа, когато нашите войски трябва да водят отбранителни сражения. Значи ние влизаме, освобождаваме града, обаче ставаме в един момент атакувани от многобройна групировка на противника. Нашето командване, първоначално, ако позволите и това да уточним. Да, първоначално нашето командване възнамерява, и това е наистина тактическия план, стратегическия план на генерал Тошев, основните сили на Трета българска армия да бъдат насочени към Тутракан. Докато към Добрич да бъдат насочени по-слаби сили. От Варненския. Да, преди всичко тук трябва да действа бригадата от 6-та бдинска дивизия. Да. Това е втора бригада от 6-та бдинска дивизия, 35-ти пехотен Козлодуйски, а 35-ти пехотен Врачански и 36-ти пехотен Козлодуйски полк, които така идват в последния момент. Отделно тук трябва да действа и конната дивизия на генерал Колев, която трябва да поддържа връзката между войските, които оперират при Тутракан, и тези, които трябва да оперират в десния фланг на фронта край Добрич. И много голямо значение се възлага на, голяма роля се възлага на варненските войски. Да, варненски укрепен. Това район, са казва, войските, да, от варненски укрепен пункт, начало, да, на който през пролетта на 1916 година е назначен стария генерал Кантарджиев, Тодор Кантарджиев, който прави страшно много, за да повдигне духа на варненци, който е доста смачкан след руската бомбардировка на Варна през есента на 1915 година. И той за много кратко време, верен така на своето пълководческо верою, решава, че трябва да подготви маневрени войски, които да бъдат готови още веднага, след като бъде обявена войната с Румъния, да нахлуят в Добруджа. И той създава Варненския подвижен резерв. Това са точно тези маневрени войски, които веднага тръгват още в деня, в който е обявена, да, войната срещу Румъния. А даже предния ден, на 31 август, той успява да овладее, неговият войски успяват, да, да овладеят този важен стратегически железопътен мост при село Ботево, което пък дава възможност в последствие нашите войски при Добрич да получат първите подкрепления. Само с две думи да обясните на нашите зрители, защо Тутракан е толкова важен в случая? Тутракан е важен, защото той е превърнат от румънското командване в едно наистина предмостова крепост, наречена не случайно Тет Депон,
както е бил тогавашният термин. Той пази и подстъпите към Букурещ, да не забравяме. И Тутраканската крепост е на практика непревземаема. Оттам пък може да бъде ударен да Русе, въобще да се нанесе страшни... Защо е непревземаема? Защото тя не може да бъде обсъдена от всякъде. Да. Тя може да бъде обсъдена само по суша. През 14-15 година румънското командване предприема много сериозни мерки, за да изгради крепостта в фортификационно отношение. Може би това е една от най-добре укрепените крепости в Европа по това време. Не случайно един от румънските генерали, генерал Аслан, който е назначен за командващ на Трета румънска армия в Добруджа, нарича Тутраканската крепост моя малък Вердюн. Да. И това, което прави чест на нашите войски, командани от генерал Тошев, е, че Тошев нито за момент не си прави илюзии, че ще обсажда Тутракан. Той тръгва да го превзема на штурм още от първия ден, което изненадва румънците, смачква техния боен дух и от тук насетне, така да се каже, войната се развива в една благоприятна развръзка за нас. Но тъй като Тутраканската епопея е много голяма тема, някой друг път при ваше така възможност и желание, нали, ще я разгледаме, да се насочим. Разбира се, да. Сега, какво се случва? Значи, за да стигнем до битката при Добрич, може би трябва да разгледаме и още две така събития, които са една много важна прелюдия към Добричката епопея. Това е така, може би, една емблематична битка в Добруджа, която извоюва конната дивизия на генерал Колев. Тъй като, както казах, тя трябва да поддържа връзката между войските, които са при Тутракан, и тези, които трябва да действат към Добрич. Генерал Колев на 3 септември забелязва, разузнаването му донася, че една румънска колона се устремява към Курдбунар. Това е днешния град Тервел, който междувременно генерал Колев го е освободил със своята конница на 2 септември. Това е първият освободен български град. И Колев прилага тук един от своите, така да се каже, любими трикове, чисто в военен аспект. Той пропуска авангарда на тази румънска конница, откъсва го от основните сили и успява да унищожи целия авангард. Това е в битката при Кочмар Карапелица. Да, да, също много. Когато само в рамките на около 45 минути се изклани над 700 румънци. Основните сили, когато виждат какво става с авангарда, тръгват да бягат обратно към Добрич. Като командващ румънските войски в Добрич генерал Аргиреско решава, че така, той ще бъде заобиколен от многобройни, многочислени български войски и на 3 септември вечерта издава заповед Добрич да бъде опразнен. Защото на 3 септември има и още една друга битка, в която ще се включат пък варненските войски, начало с генерал Кантарджиев, които освобождават намиращо се на 10 км южно от Добрич, село Баладжа, днес то се казва Стожер. И под впечатлението на тези две битки, румънците освобождават града. Така че на 4 септември Добрич е опразнен. Нашето командване... Обаче с големи кланета на излизане от града. Кланетата са част от това, което се случва. Технологията на войната. Рухва мита за румънците като цивилизовани. То не случайно един италиански кореспондент, казва, италиански кореспондент, дагазитър, който по принцип е така продумански настроен, че това не може да бъде войска. Това е някаква хунска орда. Нали? Да не говорим за кланетата в Сребърна, защото за много хора Сребърна може да е биосферен резерват, но в нашата военна история Сребърна е символ за един геноцид и за едно ужасно клане над мирни, невинни жени, жители, деца. Жени, деца, мъже и така нататък. Това е една изключителна трагедия. Също се повтаря в село Баладжа, където Кантарджиев намира обезглавени трупове на майки с деца, жени с деца и така нататък, мъже, деца. Възрастни предимно. Също се случва и на гарата в Добрич, тъй като при оттеглянето си румънците избиват там около 57 невинни добрички граждани, които са имали нещастието да попаднат в неподходящия момент на неподходящо място. Ето това е списък на всички тези загинали при Добрич граждани. Правихте на времето една конференция Кървавата следа на Добруджа. Да, тя е посветена обаче на нещо друго, на едно друго събитие, което предхожда боевете в Добруджа, и това е интернирането или откарването в Молдова на многочислено българско население. По някои преценки тук става въпрос за около 40 000 добружанци. Ако трябва да бъдем точни, трябва да ги наречем концлагери тези неща, защото няма друга дума, която точно така, това са първите концлагери в Европа, които румънците подготвят. Това е една целенасочена, умишлено провеждана политика. Целта е да бъдат лишени българите от своя елит,
стопански, политически, войнен и така нататък. Затова преди всичко са откарани мъже в боеспособна възраст, трудоспособна възраст, но са откарани и много деца. От тези 40 000 души се завръщат, може би, само около една четвърт от тях. Всички останали умират от глад, болести, лишения, побоища и така нататък. Това е една наистина кървава страница от историята на Добруджа, която може би трябва да се направи специално предаване за нея. Това, което се случва на гарата при Добрич, просто не е изолиран случай. Това е част от тази политика, която румънците имат към мирното население. Генерал Кантарджиев влиза на 4 септември в Добрич след обяд, посрещнат от така тържествено от добришли с ека на камбаните, с цветя и така нататък. Много радостно. Време за празнуване няма. Генерал Кантарджиев знае, че от север настъпват руски войски и той нарежда на своите войници да заемат позиции северно от града, без да имат възможност дори нашите войници да се окупаят, да изградят някакви укрития. Всичко, да, движение се прави. Всичко е било в движение, точно така. И той е бил изключително прав в своята преценка, защото рано сутринта на 5 септември генерал Заночковски, това е руски генерал, който командва 47-ми руски корпус, заедно с отстъпилите румънци, но към този корпус има една доброволческа сърбо-хърватска дивизия под командването на полковник Каджич, за която почти нищо не се знае. Тоест, забележете, ние в Добруджа трябва да воюваме срещу наши брата славяни. Това са руснаци, сърби и християни. А командващия е поляк. А командващия Заночковски е поляк, да. Но в сърбо-хърватската дивизия няма само сърби, там има харвати, чехи, словаци, харвати, украинци, белоруси и всякакви други. Точно така. Така че всички славяни срещу българи. Това е добричката епопея, за съжение. Но нашите войски се държат много достойно в тази битка. Численото превъзходство е на страната на противник. Съотношението е 1 към 10. Тоест на всеки български войник се падат 10 чуждестранни войници. Като има една много интересна случка, ако позволите и това да кажа, с генерал Заночковски, когато той разбира, че ще му бъде придадена тази сърбо-хърватска дивизия, той отначало е противник. Защото смята, че техният див нрав, както той се изразява, цитирам, и ненавистта на сърбите към българите ще провалят неговата мисия в Добруджа. Как бихме могли да разтълкуваме тези думи? Това е, че вероятно Заночковски очаквал руските войски да бъдат посрещнати с хляб и сол, защото България управлява един немец, така разсъждават те, Фердинанд, московски, който българския народ не харесва. Московски ведомости говори се, нали, Фердинандова България. Да. И всички българи, нали, ще хвърлят оръжието и ще се прегърнат с руснаците. Да, но този път не става така. Оказва се, че битката при Добрич е първата в нашата най-нова история битка между българи и руснаци. В която битка нашите войници доказват, че агресори са руснаците, признателността, тъй като много обичат да ни обвиняват нас в неблагодарност. Така и е, не, ние сме нападнали Одеса. Той го казва, да. Те нападат, те идват на нашата територия. Но тази битка, искам да кажа друго, че признателността към Русия като освободителка остава на заден план пред любовта към отечеството, която е вижда добродетел. Той го казва най-добре генерал Колев, който е безарабски българин. Генерал Колев го казва и тези негови паметни думи са изписани днес на паметника на генерал Колев в Добрич, който също мога да кажа, че беше много голяма епопея, беше и самото издигане на тук този трябва паметник. Трябва специално да се отбележи ролята на вице-премиера тогавашния Валери Симеонов, който така енергично се зае. Той все още не беше вице-премиер тогава. Или само депутат беше. Само депутат беше, но наистина той направи страшно много, за да се издигне този паметник. Ние с вас се говорихме, че имаше идея още от началото на века, нали, в крайна сметка. Ами от 2003 година беше създаден инициативния комитет. А пък вие имате една статия още от 90-те години, че трябва да има паметник. Моята статия от 90-те години беше по-скоро посветена на това, че през 40... началото на 40-те години е имало инициатива, която обаче поради, така да се каже, драматичните събития тогава завършва неудачно и неуспешно, а парите, които са били събрани, са отишли за други цели. А те не са били никак малко. Както и да е, 5 септември е първият решителен ден от Добричката епопея, в който боевете основно водят варненските войски под командването на генерал Кантарджиев. Има една много интересна гравюра, която се казва «Провалената легенда», и която генерал Кантарджиев публикува в своята книга.
Сега ще направим обаче една малка пауза, за да видите, драги зрители, новините на телевизия СКАТ, след което ще продължим нашия много интересен разговор с колегата Радослав Симеонов.